Всяка да чувам слухове, за мен стига. Ванко едно е пак във висшата лига. Те се опитаха да ме спрат, не можаха и решиха да ме оберат. Една скалъпена позорска полицейска акция, фарс превръщайки ме в медийна атракция. Виждам ужаса и изписва смаяните лица на жена ми и собствените ми деца. Не се страхувай, сине, ето че и тате няма да бъде за толкова вериги. Караха ме в интриги и ме отплюха, не спряха, изкараха ме едва ли не обществена запада. Съдиха ме, прегазвайки ми всичко мило, само и само да ме видят сило. Навън също ме проклинаха да бъда какъв ли не, но само Бог знае моята присъда. Говориш, но нищо не казваш, че си ли показваш. Не знам какво ми доказваш, но като тук пред мен се размазваш. Говориш, но нищо не казваш, че си ли показваш. Не знам какво ми доказваш, но като тук пред мен се размазваш. Бях малък и смел, играех и печелих. Намерих пътя на живота си, но докато се целех във враговете си, пред мен не изникна проблема. Самият аз се бях превърнал в мишена, завистта ги накара да ме мрази. Омразахте ги накара да пробват да ме прегази. Престанете да бъдете фалшиви машина на някои хора. За кой щеше да бъде отеха, да облече майка ми в черна дреха? А кой син може да легне и да заспи с образа на майка си опляна от сълзи? Може би това държи изобщо